Чо, бе? Точно няма пропуск, брат. Пак се назова във фитнеса нещо. Център на Витушка нещо го нарика. Много бързо стичи времето. Не, 56 е смисъл. Едно към едно с Сашо Диков. Ще го гледаме после. Аре, бе, Тетко! Те изпечи на второ малкото и бе венце, брат. Ей, кафефикатора! Точно така служител за маняка. Аре, да стане тази, 4 сте. Да. И ако повече бай. Не. Когато има винаги. Добре. Точно сам до края, брат. Оставете ликата сам. Стоянка горе в дясно обтурация, брат. И имам един кариес, брат. И малко пломбит, ако ти говори нещо, малумник, четвърти курс става, не ги знаеш терминища. Пломбит малумник. Как ти малко те? Пах ти малумника. Не по най-краса. Пломбит. Малко какъв тупаник ще не бия. И малко гонорея, ако ти говори нещо. Вземи се предълвен. Тихо, пломбит. Бау! Много добре. Момчета рече, сме стегли едно филмче, ако ме разбирате, Big Tits. Искам го изгледам. Браво. Засада се теми. И колкото гледаш клипчето, да знаеш много е монтаж тук. Как? Сладка? Чист. Или ако гледаш повече видове. Пак ти машина в този ликата. Гледал как с животно се стрела, бе. Патих ли това статистиката от матча? Барса с брат. Да, бе, да, няма беше като избрал 12 км. Не, за Валдес, брат. От кой матч? От Барселона Арсенал. Не. Валдес completed 11 passes, Могден Ван Перси 7, Аршавин 6 и Насри 5. Нещо от сорта беше. Точно така беше, бай. Готово. Свята. Браво, бе. Прати го на Свето, брат. Да. Трябва да се побърка. Те не са причинали, играем за време. Само, че тук има ограда, няма как да шутим по-надалече. Айде, екстра тайма тече. Мандалото ще лопне след малко. Става така изравняват, брат. Пани ли, бе? Пани ли, бе, Стоянка? В атака! Штурм! Жълти, те в атака. Жълти сте! Пах ти поемането на Краси, бе. Уникално. Първото докосване е съществено важно. Малко си го нямаш.
Сега е точно 11 часа, не знам. А толкова е мача? Има бре, играе. Едно за лоще. Има време, Емка, играйте, айде. Айде, съм го играл X2. Удар, Стоянка! Любе, ставай, Любе! Ставай, че ти ще го гледаш на записа, се смееш много. Илийка, сам до края. Оле! Да, бе! Залежте, бе, кадърни! Добре. Ще го кача тос. Браво, Красо, страхотно. Аре бе, тетколе. Те и той също го хванах. Какво искаш? По-сериозно? Искаме, е! Ай, го виждаш ли? Не, леко ще будиш. Сега се спирах, брат. Ей, каскаре, бе, раздай се, момче. Браво, Жоре. Мадо Мелкиот. Дай на Илийката е праскачка. Илийка, удар! Дай пречи, бе. Аз ще му дам на Марио, бе. Аз няма да му дам, брат. Никой не бих му дал. Ще валя картоните вече. Жалко съм ги забравял. Сипай, какво стане? И сипай, че тази землия става лошо. Браво, Жоре! Не те извадим. Точно е. Аз ще сменя. Планането, какво ще кажеш? Усещане откъде му идва човек. Много футбол. За Теди, брат, няма да говоря. Няма да говоря за Теди, брат, защото по-добре е да си мълча. Две. Аре, играл съм го 4, по-сериозно. Малко ме се засада на живота, малко тук. Толкова, брат. 5-6. 5-6 горе в падечето. Взимаш я! Аре, ще разка спагатия земи, момче. Що ме излагаме? Баса! Играй! Не, и той да си гледа тук. Мале, бат ти бездарница, момче. То поемето му къс пас, брат. Добре, че е тос. Както и добре, че беше Бенднер срещу Барселона, брат. Бах! Видя ли какво поеме да направи? Ако беше там Аршавин или някакъв друг. Ако беше Ван Перси, Ами да, и с той. първото докосване гол. Фамозно! Не те ми го стави на мен, където е на вътрешния фал. На мен.